Добро утро на всички, които гледат това видео. Днес общата енергия е в Паш Жезли. Определено се появява нова възможност за промяна в много от вас и нещата, които се случват около вас. Също така се улавя доза ентусиазъм, съзидателност и нова страст в нещо ново около вас самите. Също така той е защитник на правдата, на истината, това, което трябва да бъде така. И честно казано, също така много често той самият променя визията си. Обикновено нещата, които носите през този ден, може да ги промените и да промените външния си вид. Също така по пажа на жезли. Доста бърза енергия, но както виждаме, той не се е забързал за никъде. Зад него е един пълен хаос. Дори бих казала, ураганът е изригнал, но той е съзидателен, умен, гледа напред и ни показва факт в настоящето.